В Европа няма мамонтови дървета. И така европейците започват да използват нарязана на парчета кора, първо на средиземноморски борове, но всъщност нашия бял бор е идеален в това отношение. Тази кора се разлага доста по-бавно от кората на мамонтовите дървета и всъщност по-рядко се налага пресаждането, а растенията с бавна обмяна на веществата не обичат много пресаждания. Ако може да не ги безпокои човек, ще е по-добре. Това е много основен субстрат също за епифитните орхидеи, за тези, които искат доста въздух. И той не е толкова евтин явно, или пък е по-трудоемък, или има места, където го няма. И затова промишлените производители в редица случаи ви слагат какви ли не неща вътре като субстрат. Най-често основата е торф, когато той е груб, за част от орхидеите е много добре, и към него премесени и парчета кора, но също така и изкуствени материали. Имате ли изкуствен материал? При първата възможност го пресаждате това растение и махате изкуствения материал, особено напрените и тук тези стирипори. Пиафлората в малки парченца като е по-приемлива. Вече могат да се слагат, да речем, дървени въглища, изключително добри за много неща. Защото дървеният въглен обира разтворимите въглеводороди и по такъв начин предпазва от гниене. За каквито и растения да слагате дървен въглен е добре, но не говорим за активния въглен от аптеките. В него има пектини и става наобратно, почват гнилостни процеси. Така че и тези, които са в бензиностанциите за барбекю, стават. Това от тези неща. Разбира се, в последните вече стават близо 4 десетилетия. Едно явление започва първо в Сингапур, след това в Тайланд. Малките и вече по-големи някои азиатски тигри в един момент решават, че не могат да бъдат само износители на изходния материал за отглеждането на орхидеите, въвеждат в промишлени количества новите технологии за тъканни култури, за отглеждане на хранителни среди и започват, това става един доходоносен бизнес при тях. Борова кора няма, те използват в голяма степен кокосови влакна, а специално за отглеждането за рязан цвят гледат много растения просто на парчета, тухли, керемиди с много силно подхранване. Защото колкото и да са с бавна обмяна, колкото и да използват нарастващите части, материалите, които има в старите части на растението. Ако искаме да имаме здрави, хубави растения, които да цъфтят на тия изключително бедни субстрати, като боровата кора, нали, като евентуално, особено ако се гледа, нали, на керемиди, тогава е необходимо подхранване. После тук, като свършиме, като се поосвободи, можете да си видите за торовете и като ме питате, ще отговарям, но сега вече предлагам да минеме, че много всяка демонстрация стават все повече хората и все по-малко неща могат да видят. Но ще се опитвам да се обръщам и да показвам, да покажем някакво пресаждане. Най-лесна за отглеждане в домашни условия, това са орхидеите пеперуди или фаленопсиси. Понеже много често хората ми казват, ами аз си купих, обаче то цъфна, после се почувства зле, после и така. Аз съм взела за демонстрация растение от магазин, цъфтяло веднъж, непродадено по време на цъфтежа, намалено в момента, изоставено без да се гледа и така. Първо трябва да го извадим. От тези саксии, в които ги гледат в магазините, се вади много лесно, но по принцип класиката. Чупва се да излезе. Но, за да тръгнете да го вадите, всъщност трябва да е навлажнено. И въпреки че аз съм го поляла, тук се оказва, че има едни корени, които са минали през дренажа и малко не ще е лесно да излезе. Разбира се, тази част от корените най-вероятно ще я загубиме. Малко
Кой трябва да поне? Да, вече ще тръгне. Тоест, няма начин, тук едни корени, едните са умрели, ама има един жив, той ще го загубиме и за да не наранявам повече, просто ще го отрежа още от тук. Въпреки че като правило една орхидея е добре, когато корените й са добре и трябва да се гледа максимално да се пазят корените. Освобождаваме максимално от стария субстрат. Просто колкото се може повече. Някога е залепнал, тази си е на кора, няма изкуствени такива неща в нея, така че лесно се отделя субстрат, още повече, че аз съм е поляла вече 2 пъти. Но по принцип изкъпването във вода, вие така или иначе след това ще трябва да я изкъпите, помага да се отдели стария субстрат. В него може да има бактерии и други неща. По принцип е по-добре почти изцяло да се махне. След което започва да се отглежда кореновата система. Има очевидно мъртъв корен. Отрязваме този. Работиме с лозарска ножица. Може да се работи и с хубава тип хирургическа ножица, която и по-лесно се стерилизира, пропарва, измива. Добре е да са чисти инструментите, за да не се предаде случайно от едно растение на друго. Значи ето тук също има мъртъв корен, изрязвам го, но по принцип това растение, въпреки че то не се чувства много добре, няма много мъртви корени. Има случаи, то е било на кора. Отделно там този доставчик не ги полива толкова много. Но в цветарски магазин може много да са ви ги залели и може да имате просто една каша от мъртви корени. Всичко това се изчиства. Ако е много зле с коренето, може и вие да сте го докарали до това и ние сме уморявали немалко растения, ако е много зле с корените и остават централните нишки на корените, може да си оставите някаква част, защото орхидеята расте добре, когато е добре закрепена в саксията. И тогава дори такива нишки ви помагат да се закрепи растението. Какво можете да направите също, нали, ако имате така растение без корени? Да монтирате към него, може и да не е копешка такава, но да го закрепите с някакви тълчета, с пръчка, която като укрепите после в субстрата, тя да крепи растението. Но това растение няма нужда. То е с много добро състояние на кореновата система и тук е имало донапрен на по-ранен етап. Ето го къде е донапрена, махаме го, донапрените хич не ги обичаме вътре в тавана. И аз ще си позволя при това положение да запазя съцветието. Защото когато ви присъсти фаленопсиса, който сте си купили или са ви подарили, не си режете съцветието отдолу. Режете го над най-долния цвят, който е изцъфтял и той събужда странични пъпки след. Тук тръгнали са 2 да се събуждат, но понеже все пак го пресаждам и така нататък, едната ще я отрежа, за да може самото растение да се чувства по-добре. Ето тук съм я отрязала. Ако имате много наранени корени, части, ако сте рязали тук някъде, може отрязаното, там където има наранявания, малко да се дезинфекцират с един фунгицид. Ние ползваме топсин и е много добър. Аз имам тук само едно такова нараняване, което за всеки случай просто ще го мацна с мъничко топсин. Значи топсина може да се направи на кашичка, като смес за палачинки. Но по принцип не е проблем и просто от праха да си намокрите. Ето тук тампонче такова, което е за уши и да го намажете ето така, където е раничката, където е пререза и така, и той се засъхва. Винаги се прекарват през розов разтвор на калиев перманганат.
Значи, ако растението, което сте освободили, в случая аз го бях навлажнявала преди това, ако се налага, оставяте малко повече време или в водата, от която чистите, или след това в калиевия перманганат. Няма проблем 10-15 минути да си поседи, нали, не, защото корените се напояват с водата и умекват. И няма опасност след това при засаждането да ги нараните. Ще ги нараните, но малко всъщност. И така, ето го. Вече мисля, че е готово растението. Значи седява в розов разтвор на калиев перманганат. Специално фаленопсисите, ние си гледаме нашата колекция основно на керамични саксии, като така малко консервативни хора, но специално фаленопсисите се чувстват добре в пластмасови саксии. Не е задължително да са прозрачни, но фаленопсиса може да се гледа и в прозрачна саксия. Защото той си е типичен епифит с достатъчно дебел слой мъртви клетки, нали, и може да се гледа. Но обикновено си завършва водорасли по корените и в един момент тия водорасли могат да са ви проблем. Затова сложете си го в нормална саксия всъщност и ще е по-добре. Тук фаленопсисите ни се чувстват по-добре в пластмасова саксия. Преценяваме размера. Мисля, че тази саксия ще му е добре. Аз го извадих от една малко по-малка, не много по-малка, но малко по-малка. Виждате разликата в двете. Така. Производителите, промишлените обикновено не им слагат много дренаж, защото решават, че субстрата сам по себе си е пропусклив. Ние, пак казвам, като така по-класически начин на отглеждане, предпочитаме да си сложиме дренаж. Ползваме за дренаж на прошени стари саксии, позачистени, разбира се, виждате, че няма остатъци от пръст, но също така стари керамиди, начупени, тухли са подходящи. Корените на орхидеите и на много други растения бягат от керамзита. Тук получих миналата година едни от Германия с един по-особен керамзит, ама и в него не щяха да седат корените на пантовките, така че не използвайте керамзит. И камъчетата им държат студено и също не ги обичат. Слагам го, той просто си заема това. Тъй като унази саксия нямаше дренаж и тя, въпреки че е по-тясна горе, си беше малко по-дълбокичка, за да мога да го наглася точно, лекичко завъртам. И по този начин всъщност аз ще си сваля мястото, докъдето трябва да ми е субстрата, до нивото на канта на саксията. Канта на саксията не само при епифитните, но и при всички растения се слага, за да не слагате пръст в него, а това да е пространството, което като поливате се напълва с вода и водата минава равномерно през цялата саксия. Нашите работници не мога да ги убедя в това нещо. Независимо колко пъти го повтарям, както вземат почвата, така е слагат.